Така че този въпрос присъства и в предстоящия ми разговор с Румен Христов. Колеги, имаме ли възможност да се прехвърлим директно към кулоарите? И дали е в готовност господин Христов? Още няколко секунди ни остават. Същевременно очакваме да видим какво ще се случи и с цялата юридическа сага, свързана с регистрацията на формациите в Централната избирателна комисия. В момента конкретно нищим ситуацията около Движението за права и свободи с двете фракции. Твърде вероятно обаче в подобна ситуация, макар и с някои различни нюанси юридически, да влезе и Българската социалистическа партия с лидер в оставка Корнелия Нинова, която беше изключена от БСП. Тя всъщност по закон твърди, че трябва да направи регистрацията. Отказва да даде пълномощно на Атанас Зафиров и взаимни обвинения с блъсци по тази тема. Така че тепърва предстои да видим докъде ще стигне този своеобразен разпад на формации в българската партийна система. Румен Христов вече е на линия и надявам се да ме чувате. Добър ден. Господин Христов, здравейте. Чувам ви. Не знам дали имахте възможността да чуете част от разговора ни с вашия колега Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България. Добре, затова тръгвам директно с въпроса. Готова ли е ГЕРБ да се разграничи от Делян Пеевски? Това е и своеобразен цитат от изявление на Мартин Димитров преди малко в ефира ни, който каза, че коалиция с ГЕРБ не, преди да видят ясно разграничението на ГЕРБ СДС от Делян Пеевски. Ма това е много детско условие, което поставят те. Става дума за управление на държавата, става дума за управление на България, става дума за проблеми, които имат българските граждани с водоснабдяването и с доходите, защото не сме догонили средноевропейските доходи, каквато ни е амбицията, и с усвояването на средствата, и с влизането в еврозоната и Шенген, за който говорихте преди малко. Извинявайте, ама това е като в детската градина. Ако ти не се разграничиш от това приятелче, аз няма да съм ти приятелче. За какво става дума? Аз имам един спомен от една друга такава среща в десницата, за която не искам да говоря в момента, на която пак бяха поставени условия. Ако не се разграничи с този, няма да стане еди какво си. Това е несериозно. Как бихте гласували в пленарната зала, ако се стигне до процедура по сваляне имунитета на Делян Пеевски? Като влезе пленарната зала, ще решим. Има ли според вас аргументи в тази посока по сигнал на Цветан Василев? Не съм видял Василев. Никакви аргументи, не мога да коментирам предварително, съжалявам. С този сигнал ще се запознаете ли, изобщо наясно ли сте с него? Самия Василев беше изслушан в парламента преди известно време. Господин Василев, ако е толкова уверен в твърденията, които казва, че, с които казва, че разполага, да заповяда в България пред българския съд да ги изложи и съда да решава, не аз. Не съм магистрат, съжалявам. Отказвате да коментирате тези въпроси. Очаквам да видим обаче каква ще бъде реакцията ви по-нататък и дали ще имате становище по темата за този сигнал или за вас той е абсолютно несъстоятелен. Така че надявам се да чуем една такава категорична позиция, дали в едната или в другата посока, на малко по-късен етап, като се запознаете. Господин Христов, предстоят избори 27 октомври, както споделих според проучванията до момента, държите първото място. Така или иначе обаче няма според проучванията пак и социологията. Едва ли ще има партия, която ще може да направи мнозинство сама по себе си. В този смисъл, кои са вашите потенциални коалиционни партньори? Не обичате този въпрос политиците, но неминуемо той застава на дневен ред преди избори. Тук сте права. 51-ят парламент ще бъде, може би, и по-фрагментиран. Това няма да направи преговорите по-лесни. Напротив, те ще бъдат по-трудни. Защото не все едно дали разговаряш с един потенциален партньор за управление на държавата, или с двама, или с трима, или с четирима, не дай си Боже. Но всички социологически изследвания показват, че ГЕРБ СДС ще бъде на първо место. Ние сме амбицирани да подобрим нашия резултат. Аз съм уверен, че ще го подобрим, особено след катаклизмите, които наблюдаваме в ДПС. Въпросът е с кого ще се коалирате, ако не ви достигат депутатите много за мнозинство, което казват социолози най-вероятно. Знам, че отговора няма да ви хареса, но е много рано да кажем, но при всички положения няма да се коалираме с проруски партии. Това е сигурно. Казвам с кого няма да се коалираме, за останалите ще водим и разговори, ще търсим и допирни точки по отношение на програма и на политики и се надявам да постигнем съгласие. Един призив от малко по-рано днес сутринта, извън този сигнал на Цветан Василев, Надежда Йорданова,
така призова да се вземете в ръце, абсолютно я перефразирам, не ми е точен цитата, така я разбрах аз, и да се реши въпроса с изтеклия мандат на членовете на Висшия съдебен съвет, който вече според промените е прокурорски и съдийски, и някак да се тръгне пак в посока на реформиране на тази правораздавателна система. Къде е вашата позиция и подкрепяте ли ППДБ в този призив? Ще бъдете ли част от този процес? ППДБ имаха идеалната възможност да изберат едно много силно проевропейско правителство на ГЕРБ СРС с кандидат за министър-председател Росен Желязков. И разбира се, тогава тези въпроси, които поставят те в края на един парламент при едно служебно правителство, можеха да почнат да се решават. За да се решат тези въпроси, трябва редовно правителство. Аз се надявам, че ще има разум в народните представители от не руските партии в следващия парламент да постигнем едно такова мнозинство. И разбира се, че тези теми са на дневен ред и при едно редовно правителство и едно стабилно мнозинство в парламента ще намерят своето решение. И те трябва да намерят своето решение. Благодаря ви, господин Христов. Не съм убедена, но ще ми бъде и любопитно да видя дали тази ОС за антипроруски партии като коалиционни партньори ще е възможна между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Нещо, което наблюдавахме изближи и състави на практика ротационния кабинет, който имахте с Продължаваме промяната Демократична България, включая в това число и ДПС. Така че те първо предстои да видим. Благодаря ви още веднъж, Румен Христов. Лидер на СДС и народен представител от групата на ГЕРБ СДС в ефира на Твоя ден. Продължаваме напред, уважаеми зрители. Останете с нас до 12.